Ето ви. Ето ви. Да видите от нормалната, нормална улица, нормален квартал от Френската ривиера. Вижте как живеят тези европейци. Как живеят тези европейци и после ще тръгнат те да научат на европейски ценности и на не знам си какво. И къщите им са такива, и душите им са такива, менталитетът им е скапан миндилски. Двуличници. Просто каквито са им душите мръсни, такива са им и улиците. Вадат, хвърлят си бокуците. Просто няма думи. И това е така прихвалената Френска ривиера. Това е само един малък пример. Насякъде го правят едно и също. Дали по ривиерата, дали в Париж, дали на някое супер известно място, което е туристическа атракция, да речем, или много посещаемо от туристи, от чужденци. Насякъде е едно и също. Мизерия, мизерия, мизерия. Абсолютно дебили, абсолютни идиоти. Това е, както казвате, да живее Франция. Пожелавам ви хубав ден.